Ето така изглежда разсъдът ми на 20 март. Беше посаден на 24 февруари. Почти месечни стръкчета. Тук е някакъв розов гигант. Е само на две листенца. По едно и също време са посадени. А това е биволско сърце червено. Вече имат по 4 листенца. А тези измъчените фохловите, където ви показах, личи си, че в пръста са много по-добре, отколкото само в туалетна хартия. И сега, за да не ги мъча повече, ще ги пикирам в такива чашки. И тези краставици трябва да ги изкарам. Тук нищо не поникна. Туалетната хартия с кислородна вода, вижте коренищата докъде са. Има 3 стръкчета, 4. А в пръста, за съжаление, само едно, но много по-добро като растеш от тези. И днеска ще пикирам тези доматки. И ако ми останат свободни чаши, ще пикирам и от тези. Коренчетата на доматите са се показали отдолу. Сега ще видим като ги развием. Какво ще е вътре? Чудесно. И сега ще ги разсъда. Това коренче си е направо като самостоятелно. Салфетката остана. И сега по-лесно ще прищипя лекичко отдолу коренчето. И ще ги присъда в чашки. А това са семенцата, които са само в туалетна хартия. Кореновата система не е така развита, както в пръста. Така че, който и да ме обясняват за експериментите, в пръста си е най-добре засяването. Пикира ги, след време ще видим тези по-добре развитите как ще върват, а тези по-нефелничките, деца само от туалетната хартия, дали ще стигнат или може и да изпреварят другите, след като са в пръст. Ето как ме изненада март месец. Не стига коронавирус, сняг затрупа, дръвчетата прецъфтяха. Сливки няма да едем, прасковки няма да едем. Може пък и нищо да не едем. Ще се опитам по-близо да ви снимам. Коренчетата са стигнали направо долу до края на салфетката. Как може да се работи при тези условия? Може ли да ми обясните? Едно куче ми беше достатъчно, а и тази котарана с напълнен корем тук дойде при нас и са пресели. Дръпни се, че трябва да работя. Добра коренова система е. Дълга, дълга. Аз ще го съкрата поне наполовина и така ще си го насъда. Дано тази година не остана без магданоз. Да направим една разходка на 1 април. Това за първи път ми се случва. Април месец сняг да вали. Не е много. Да, но не натрупа много. Жалко, че от студа и от снега не убива вирус. А тук какво ще се случва? Не е ясно. Горките ми доматки, дали ще оцелеят? Не е ясно какво ще става. И природата не е с нас.
Не отопляем оранжерия, колко градуса е тук. Няма и 10, 7-8 градуса. Тежка работа. Иди всичко на кино. Ще започвам всичко от начало. А всичко потръгна толкова красиво и хубаво. Да. Това е положението. Поне сме на чист въздух. Ще гледаме положително и с хумор на нещата. Е така, за спомен да си имам, да видим, ще имаме ли друг 1 април. Там в гората вече е побеляло. Честито! 1 април, хубаво на изненада.